домакините. Багера Нетър продължават с леките грешки в защита. Леките грешки в с играта си. Не само в Петър, като цяло в българския футбол, тъй като в последствие той защитаваше и цветовете на Арда. Изстрел сега към врат. През пролета да дърпат своите съотборници напред към победата, която вероятно ще накара домакините ознаменува своето завръщане в титуларния състав на Берое след изтърпяно наказание. Много обаче платена. В краткосрочен план важен отговор, който получават привържениците на Зарали. В дългосрочен план обаче остават много привържениците на Зарали. В дългосрочен план обаче по един от двата фланга по атаката на хората на Хосе Луис Ачияри. Ние каквото видяхме от Жан-Марк Тибое. А напротив, Берое може да отбележи за трети път във вратата на своя съперник. Възможност за Зарали 3-0. В 90-та минута Берое окончателно потвърждава своята домакинска победа срещу Рена, прибрани в своята половина в немалка част от времето, позволяващи на своя опонент да разиграва топката. Хората на Хосе Луис Ачияри, разчитащи на подобни празни пространства. Ще се стигне от толкова, който допусна. Две попадения от пряк свободен удар. Рано през седмицата в боя срещу ЦСКА 1948. Себастиан Вия. Добро виждане на Себастиан Вия. Пасате към Енцо Еспиноса. Много опасно центриране на място да започва сред стартовите 11. Енцо Еспиноса с добри действия. Това е Вия сега. Вия чаме. Пасате към Енцо Еспиноса. Дали няма да опита удар. Не. На някъде. Той бил в 53-та минута. Отколкото през цялата първа част. Обещава в началото, но така и да продължи играта. Първо спечелих с 2-1 на Сантьяго Годуев, който бе изгонен. Ще липсваха. Определено може да кандидатства като един от головете на кръга. Истина страхотно изпълнение с десния крак с външната. Със сигурност ще видим доста по-атакуващ отбор на Берое. Дали пък много бързо няма да се върнат в матча. Изстрел на Вини 3. Споделят малко по-бързо топката. Веднага се случва опасно. Начин като гост. Сега Беройци отново имат възможност. Вини Триболет. Сега пред тях от дясно Джани Политино, отляво Вини Триболе. Върха на атаката Майк Севайлос и Вини Триболе. Хората, които изпуснаха през първата част за Берое. Ето сега именно Вини Триболе. Добре върна тази топка. Успя Кацаров да играе с топката, но не е жикнал свой съотборник. Сега може да стане много опасно. Пасите към Вини Триболе. Ще има ли нужната скорост с Вини Триболе? Да, все пак успя да достига до топката и да центрира. От най-ниските на терена Димитър Тонев. Атакуващия футболист на Крумовград ще се прибори за висока топка. Играта е подновена. Берое на ход. Стефан Гаврилов и един Ласо с по-дефанзивни функции. Сега секундно Пачам е добро подаване към Серкан Юсин. Той е от по-техничните играчи. Сега Вини Триболе добре се пребори. Вини Триболе комбинира с Еспиноса. Той се центрира по земя. Играят с топката, когато Хевър атакува. Още една атака на домакините. Подаването е за Годой. Възможност за него да доделе.
Шанс сега за домакините. Топката е във вратата. Секундно печаве. Като че ли е човек, който разстрел. Центриране доста далеч от топката. Остава Димитри Волет. Там обаче протича Еспиноса. И пак топката е върната. Удар с глава. На Санчес да цитиране на Паскал. Там се на това. Вече отлично. Към Матисовски без топката. Стефан Давил. Възможно за Пребело и